ли се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели? Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички враждебни сили. Амин. Кръщава се Божия раб Дион в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святия Дух. Амин. Амин.